Здравейте, хора! Днес сме с Божидар 116 и ще направим един маничък влог, в който ще ви покажем как се запасяваме за 1 март, така че надявам се да ви харесва. Това е втората част от клипа. Първата е в канала на Божидар, където ще има долу линк в описанието, за да може да я намерите. Така, хора, дойде времето да ви покажа мартинсите, които купих, както ви казах вече. Ще има линк долу в описанието за канала на Божидар, където може да видите какви мартиници е купил за неговото семейство. И така, започваме с първите и по-малки мартиници. Тази мартиница е специално за мен от моята баба, но ще я сложа утре, защото все пак утре е 1 март, а по-рано не се слагат мартиници. Другата мартиничка, която е много хубава, е за детето на моята сестра, която много я обичам. Оставяме я на страна сега. А тази е за детето пък на братовчетка ми. Така, преминаваме към вече по-големите мартиници. Така, първата мартиница е за мъжът на сестра ми. Ето я. Обикновена е, но не мисля, че трябва кой знае колко да е красива, важна жеста. Другата мартиница е за сестра ми, понеже знам, че тя много обича гривни, затова и купих такава, с която да прилича на гривна. Така, другата мартиница е ето тази, която е за баща ми. Тази е за баба ми. Ето, може да я видите. Така. Преминаваме към другите мартиници. Тази е за леля ми. Има и надпис на мартиницата, Даниела се казва. Другата мартиница, която е по-точно другите две мартиници, които са пък от баща ми. Едната е с моето име, а другата е с моята зодия. Благодаря му за което. А последната мартиница от този вид е с зодия Везни. Това е зодията на братовчетка ми. Така, тук съм купил и два пакета мартиници за съучениците ми от класа. Страхотен клас ми, между другото. Така, и сега черешката на тортата. Тук имам три специални мартиници. Първата от които е ето тази красива мартиница, която ще вържа на една моя приятелка. Другата важна за мен мартиница е ето тази, която е за моето куче. Аз много си го обичам, затова няма да пропусна и на него да вържа, макар и да не е човешко същество. И последната мартиничка е за моята котка, която също много обичам. И така, хора, ето така изглежда купчината от мартиници, която купих. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте му лайк. И да не забравим весели празници, да си изкарате утре хубаво. Така че до следващото видео.